Край огледам се. Пази на моят телефон ти падна, бе. Деве. Долу и падне към моят ръцето, бе. Пливачето. Тук длъбоко и. Дането. Дане! Падна, край. Какво е? Не. Готово. Не, дай стан. Дане! Не можеш да търчиш. Дане! Готово, там е по-плитко и. По-плитко сбега. Не може, че гледам. Край. Ой! Отръждане! Браво! Ти е остга. Дебел човек не може да търчи. Ама па не. Има кондиция, няма шо. Ама и оттам по-плитко е. Текна му. Текна. Сърдинта не бива. По краю? По краю?